Ех, че весели времена настанаха, агънца блеят, майки плачат, поне така са описани тези връзки народното творчество. Знаете, за блея уми агънце, една песен, по която не е, кои винаги проронват по една сълза. Но, при агнетата имаме цяло печено агне, плешки, задни бутове, начереци, както се казва, разпърчетосано агнешко, всякакви варианти. Обаче, в крайна сметка, под тази тенджера е скрит ръководният орган на агнето. Неговата главичка. Виждате ли я добре? Видяхте ли я? Заради, така как да кажа, либерални подразбирания, няма да ви атакувам очи в очи с тази главичка, а тя ще седи леко прикрита за тази тенджера, за да има някакво спокойствие. И все пак, агнешките главички са част от традицията поне на балканската кухня. На турската все още може да отидете в Стамбул, голяма града, и да похапнете и чаверме от агнешки глави. Днес ще ви я приготвя по една много бърза и лесна рецепта с пресни картофчета. Роската ще допълни тази балканска заблеяла песен с още една изненада, така че на работа! За онези, които обичат този сезонен деликатес, оти приготвя агнешка глава в сач с пресни картофи. Продължавам темата, която съм поел тук чисто патриотично за онзи стил на готвене, който се случва ето в тези съдове, с които са готвили нашите прадеди, на оджаци, открити огнища, на жарава и така нататък. Имам предвид готвене на сач. Той, за съжаление, в повечето битови заведения служи само като подложка, но аз се опитвам да го въведа и в домашното готвене, защото когато се готви с него на фурна, става много вкусно. Каква ми е идеята днес? Леко да напомадиме тази главичка, да се гримираме, един лек макияж и вкусов. Тук може да използвате различен микс от сухи подправки, от сух джоджан до онези средиземноморски миксове в мелничките, от така наречените рустика, медитериан и така нататък. Не прекалявайте се пак с количеството, нека да има и малко джоджан. Ще добавите вътре олио. И червено пиперче. И мога да ви кажа, че е абсолютно достатъчно, защото агнешката главичка, както видяхте, не е особено голяма. Не говорим за силешки или пък за телешки глави, а за една симпатична агнешка главичка. Винаги, когато хода някъде из България, говорят за тези стари рецепти, където са пекли глава в стар плик от брашно. Точно така. Брашното, когато се е изпразнили от плика, тези стари чували са били прекрасен начин за задушаване на мръвката. Придава една мекота на мръвката, един страхотен вкус. Ние ще се опитаме да направим нещо такова. Късаме поне 2-3 такива листа с такава големина от хартия за печене, смачкваме и намокряме, за да може по-лесно да опаковаме главичката. Сега, само да уточня, че една агнешка главичка не е кой знае колко голямо ядене. Затова, ако човек е поканил дружина, да брои по глава на човек, пък да видим какво ще стане. Взимам я миличката, скриваме тук зад завесата, вижте какво значи театрална завеса, и под въздействието на тази марината. Хубаво, може и с четка, може и с ръчичка, хубаво я намазвам. И все пак съм съгласен, че да се гледате очи в очи на близък план с една агнешка главичка е доста сюрреалистично. А от годините, в което сюрреализма беше на мода, минаха точно 100 години. Поне аз така помня. И с няколко влажни удялца нежно загръщаме този обект на нашето желание. Ясен обект на нашето желание, за да цитирам всички онези взаимки от сюрреализма, които помня в годините си прекарани във Витис. И така, колкото по-хубаво завиете тази агнешка главичка,
толкова по-вкусно ще стане тя. Няколко пласта. И след това, няма нищо лошо след това, а не преди това, да я завиете в фолио. И въобще, с Роската сме възприели една нова линия на поведение на партията. Речен бързо, ясно вкусно. А и все пак не може да нямаме и ние партиен проект. Първо увиваме с хартия и после в фолио. Защо? Защото със сигурност се готви по-вкусно и става по-нежно и крехко. Това не сме си го измислили, а хилядите предавания, които сме заснели, са го доказали. Е, опаковам, загръщам, слагам в сача и прибирам на 160 градуса, 100, не повече, за да не прегори. За час и нещо главичките ще станат готови. В това време ние с вас имаме малко работа, защото пресните картофчета са на мода и е време да ги направим изключително вкусни. И така, главичката и сача са във фурна. Подсолена вряща вода и вътре слагам пресни картофчета. Защо? За да съкратим процедурата. И изчаквам тези картофчета просто да завърт. Върт 60 секунди. Ще видите какво ще им се случи. О, погледнете ги. Вече върти. Минута, две, дори и три. И какъв мислите, че ще е трикът, който ще предложа? Много лесен. Пръжа не можах да намеря капака. Слагаме на чиния отгоре. Изключвам котлона, за да не се опара. И картофите ги оставам за 15 минути да се почина. 20 минути. Няма страшно. Един час. Няма страшно. От това, че са седяли в топлата вода, те ще са направо готови. И накрая само ще ги метнем отстрани на главичката, когато я разкрием и нея, за да хванат лек загар и да стане всичко ала минут. Нали това искаме? Сега. Това тиганче на много тънък огън ще го използваме, за да направим нещо много важно и много вкусно. Масло. Може ли пресни картофчета без масълце? Кажете ми вие. Поне в моето детство майка ми не би разрешила такава неправда. Нека да има масло, защото това масло ще послужи хем за картофчетата, хем за главичката, която по принцип може да се разчупи и да се сложи в сача за още малко. С какво да вкуса тези картофки или по-скоро това масло? Варианти много, понеже сложих рустикана микс на главичката, ще направя тези картофчета леко в италианско-френски средиземноморски вариант, където, ето я, нейно величество салвията върши прекрасна работа. Два варианта имате. Да сложите цялата ето такава връзка. Салвията, между другото, се продава в почти всички магазини и всички се чудят за какво е. Ето за такива моменти. Да откъснете листенцата и леко да ги препържите. И те стават много вкусни и могат да бъдат ядими. Защо? Защото иначе, ако се опитате да сложите просто една такава клонка вътре, ще е много жилава. Тя самата не става за ядене, но листенцата, откъснати по този начин, са идеални. Не прекалявайте с количеството. Това, което съм сложил тук, е абсолютно достатъчно за килограм картофи, който имаме. Можете вътре, по ваше собствено желание, разбира се, да сложите и няколко клонки мащерка, за да стане малко по-различно нашето масълце. Може да кръцнете, за да сте готови с всичко. Черно пиперче. Нека да има. Оставете на тънък огън леко да клокочи тази смес. И слагаме ли масло? Напоследък съм се научил, че добавяме и още една подправка. Зехтин. И миксът ще стане доста по-балансиран. Моля ви само, не форсирайте. Време е да извадиме мащерката, която си е пуснала своето. Тя от тук нататъка
трябва да се отстрани, защото има клечки по нея. И това божествено масло да чака своят върховен миг, в който ще облее като със златен прах нашите картофки и главата, която е във фурната. До тогава салати, мезета и малко търпение. Нещо, за което се ми повтарям в това забързано време. Търпение. Продължаваме с агнешката главичка. Мирише страхотно, дано е станала, но не губете време. Просто я преместете отстрани. Просто вземете тези картофчета, които при всички положения са се сготвили. Аз даже ще ви демонстрирам, вижте. Те се размазват. Меки са. Сложете ги тук в сача. Залейте ги с нашето масло с салвията. Ето така. Хубаво да оберем това, което е останало. И внимайте да не се опарите в сача, защото, как чувате, той е доста енергизиран с енергия. Вземете една дървена лопатка. Чувате ли? Картофчетата вече се готвят и ги леко натиснете тези картофчета, ама леко, внимайте да не щупите нещо и да не излети някоя при комшията, защото ще дойде и ще поиска и той да яде. Така картофите, леко натиснати, когато се вкарат вътре във фурната, бъдете сигурни, че ще поемат повече от масълцето и леко ще се запържат на дъното. Ето това искам да постигна аз. Леко намачкани картофи, напоени с масълце. Отварям главичката, която е претърпяла една благородна трансформация. Пласт след пласт, като мумия, като Шлиман и като други археолози открили тайната на древни светове. Отварям място на главичката ето тук. И както се казва на български, я чучвам по средата. Великолепно. 10 минути във фурната и тя направо е гениална. Следващата рецепта е истинско изкушение. Росен приготвя книжен кебаб с агнешки дроб и костен мозък. Здравейте, скъпи приятели! Продължаваме темата карантия. Ще направя агнешки дроб. Книжен кебаб с агнешки дроб. Така, обелих една глава лук. С нея ще овкуся и мариновам за кратко този пресен агнешки дроб. Погледнете как лесно се съблича ципата. Това означава, че наистина е невероятно пресен. Няма нужда да го миете с вода, да го киснете в маринати, ами просто трябва добре да го подсушите от кръвта и да премахнете ципата. По същия начин по-големите кръвоносни съдове. Но не дейте да се престаравате. По-скоро, когато готвите телешки дроб, отделете повече време на това начинание, защото той има повече такива, но агнешкия дроб е достатъчно нежен. Идеално почистен и готов за нарязване. Но първо ще си нарежа лука, защото ще стане иначе голямо мазало на дъската. Нарязвам една малка глава лук на купчета, за да взема аромата му и бързо да мариновам този дроб. Слагам ето така. Вътре ще изсипа 50 мл хубаво бяло вино. Ще сложа и малко зехтин, смлян черен пипер, без никаква сол и този дроб
нарязан на филийки или на купчета. Аз ще го нарежа ето така на филийки с дебелина около сантиметър до сантиметър и половина. И цялото това нещо го слагам вътре. Това, което също ще прибавя, е няколко стръкчета пресен джоджен. Сега го има навсякъде, но ако правите дроба по друго време на годината или използвате телешки дроб, можете да сложите прясна мащерка. Става също много вкусно. Просто слагам джоджен, защото дроба е агнешки, а на агнешкото много му отива. Разбърквам и оставям по този начин 10 минути. Няма нужда от повече, защото, пак казвам, този дроб е невероятно нежен и вкусен. И така, слагам един тиган на котлона, за да ми загрее и в него за кратко да метна маринования черен дроб. Другото нещо, което смятам да си подготвя, е едни кошнички от хартия за печене. Ще направя този дроб във вид на книжен кебаб, като всяка една кошничка ще е отделна порция. Най-лесно ето така ще ги наложа, да видим 3 или 4 порции ще се получат. Така, налагам ги в една купа, в която да мога да порцирам и да дозирам дроба. Когато хубаво ми загрее тигана, за да не пуска вода този дроб, ще го сложа на два пъти. И също така е важно маринатата, бялото вино, да я изцедите, защото именно тя ще допринесе за сваряването на дроба, а ние трябва добре да го запържим за кратко. Ето така, директно в тавичката, в която ще пека, без изобщо да се притеснявам. Вече хубаво ми загря тигана. Слагам го на два пъти. Около една лъжица зехтин, за да има малко мазнина вътре в тигана. Запечатвам го за около минута, минута и половина. Директно с лука и всички аромати, които съм сложил вътре. Преди да го махна от котлона, слагам 10 на 15 грама масло. За да може, разтопявайки се, да обгърне дроба и той да стане невероятно вкусен. Виждате как буквално за секунди и лука се запържи. Преди да дръпна от котлона, слагам много малко сол и прехвърлям тук. Четири-пет парчета дроб са достатъчни. Ще прехвърля ето по този начин, за да мога да използвам още една кошничка. И директно втори път нагорещявам тигана. Правя ето така. И поставям останалото количество дроб в тигана.
Другото нещо, което ще си подготвя, за да сложа вътре, един домат за 4 порции, малък при това, почистен. Слагам тук отстрани. Ето така. Още малко масълце. И тук малко сол. Разбърквам. И прехвърлям. Така. Ще направя 3 хубави порции. Смятам, че като количество ще бъде чудесно. И тук едно доматче. Слагам и по половин чушчица за пикантност. Можете да махнете жилките вътре, за да не е прекалено люто, но това е както си прецените. За вкус финално ще сложа половин стрък пресен чесън. И то само бялата част. Ето така. И това, което съм си подготвил, са шайби, телешки шайби с костен мозък. Знаете, че в магазините се продават телешки джолани с ето такива шайби, но тук имаме само коста. В никакъв случай това нещо не трябва да бъде изхвърляно, защото е много вкусно. Слагам солчица малко, ето така, отгоре. И ако нямате такива шайби с костен мозък, сложете по още една бучка масло. Но имайте предвид, че докато печем този дроб, костният мозък ще се отделя бавно и бавно и ще овкусява дроба и ще стане уникално вкусно. Можете леко да вържете, но може и ето така да завиете колкото е възможно, без изобщо да се притеснявате. Няма да печем дълго време. Но все пак трябва да предотвратим изгарянето на дроба и неговото изсушаване. Затова ето така загъвам. Съвсем малко още ще сложа течност на дъното. И си представете. Костния мозък ще овкусява, домата ще даде сочност и така един пресен момент, чушката пикантност, имаме черно пиперче, имаме пресен джоджен, малко лук и остава само да печем. 200 градуса, 15 минутки. Можете да оставите и 20, наглеждайте го все пак, след което по желание можете последните 2-3 минутки да сложите отстрани вътре и малко настърган кашкавал. И да видим какво се е получило. Агнешки дроб с телешки джолан в пергаментова хартия. Книжен кебаб, погледнете. Как какри всичко. Деликатно запечен домат. Както ви казах, вътре можете да сложите за 2-3 минутки отстрани и малко кашкавал, за да се запече. Но аз смятам, че
няма нужда от това. Съвсем лек штрих в лицето на още малко пресен Джоджен и преди да започнете да си похапвате, можете да изтръскате този костен мозък, да умесите всичко и да се насладите на една калорична вкусотия. Това беше от мен за днес. Гледайте ни утре, за да видите още по-вкусни рецепти. Чао! В днешния епизод видяхте агнешка глава на сач с пресни картофи, както и книжен кебаб с агнешки дроб и костен мозък. Тези, както и много други рецепти, може да откриете в страницата на Бързо, лесно, вкусно в сайта на БНТ, Инстаграм и Фейсбук.